Май се досетих. Лицата им греят, защото сега започва една чудна приказка. Нашата приказка. След тяхното признати не стига двете скочи лъч и крик и всички създадат поемат с тях към вълшебния свят на приказките. Свят, в който всичко е възможно. Свят на тигрите и на сливенчици. На джуджета и великани, вълшебни пръчици и шапки невидими.
и балоните надуваш, и дори да твориш. Galaxy.
back with the bass. The jam is live in effect, and I don't waste time. Walk the mic with the program, jump to the beat, jump to the rhythm, jump. Yeah, everybody over here, everybody over there, trying to get enough to move your butt. Take control, let the rhythm move you. Let the music take control. Everybody dance now. Come on, baby, just pump it. Pump it. Side, side. Don't feel like dancing, dancing. Even if I find nothing better to do. Don't feel like dancing, dancing. Watch it break it down when I'm knocking the moon. Don't feel like dancing, dancing. Rather be home with the one if I can't get down. Yeah! Учитель свой заспоречен, вот это странное звук. Смотрите, фейку летите, ничат мики, те са тук. Напеем да се веселим, че не две, а три при нас от тайскана страна. Добрите феи са дошли. Грация е моето име, аз съм феята добра. Ето с пръчица вълшебна правя по-красив света. Аз хармония се как феята на мъдростта. Моята магия пясъка на мисълта. Песемация, о не, аз сърцата ви владея. Струвам ги за тебе, аз на чувствата съм фея. И вие да сте надарени, с разум, чувства, красота. Слънце докъде залязла, нашето ми как се казва.
Молим да ни изчакате първо да влезем и след това да си ги вземете. Благодаря.